До 2 ноември се приемат плащания на втората дължима вноска на местните данъци и такси. От следващия ден, 3 ноември, неплатените данъци за 2020 година се считат за просрочени и върху сумите се начислява лихва. Определеният в закона крайен срок за плащане на местните налози и такса смет е 31 октомври, но тъй като тази година се пада в неделя, до приключване на работния ден на 2 ноември понеделник, са валидни всички видове плащ. В това число на каса, по банков път, чрез посттерминал или с почтенски запис. Предвид епидемичната обстановка от Общинската администрация, отново се обръщат с молба към гражданите да се възползват от възможностите да заплатят своите местни данъци и такси по банков път или чрез системата EasyPay. Целта е да се избегне струпването на хора на гишетата в Общинската данъчна служба. Заедно с съответните кодове за плащане, банковата сметка е публикувана. На интернет страницата на общината в секция Бюджет и финанси, раздел Местни данъци и такси. От администрацията припомнят, че сроковете за подаване на декларации за придобит недвижим имот и придобито пътно превозно средство са 2 месеца, а при наследяване 6 месеца. От началото на миналата година общината извършва и служебно деклариране вместо данъчно задълженото лице.